Питомир е основното впечатление, което се наложи. Всички очакваха този двубой с огромен интерес, заради това, че в крайна сметка сините останаха последния отбор, който трябваше да ни представя в турнирите. Точно така. Не само, че беше последния отбор в евротурнирите, Левски имаше да наваксват доста неща от предишните години и като че ли съперник от ранга на Слован бе идеалния в този момент, за да могат сините да възкръснат и да възстановят това самочувствие, което имаха преди известно време. Все пак този резултат 1-1 остава въпросителни и ние се постарахме да ви покажем всичко, което се случи преди, по време на самия матч и след него. В един хронологичен ред нека да разгледаме как стояха нещата. Обстановката преди матча беше точно като за голямо събитие. Много хора, възбудена публика, доста хора дойдоха на стадиона, приблизително около 30 000 зрители, което е един много добър факт. Така че имаше всички условия да стане един много интересен двубой. Нека да видим първо това, което казаха някои футболни хора малко преди започването на матча. Георги Донков пред нашата камера. Господин Донков, след броени минути започва матча между Левски и Слован. Какви са вашите очаквания? Победа за Левски. Някакъв резултат да ни кажете? За Левски е важно да победи 2 или 3-0. Да не допусне тук гол и там ще му бъде много по-лесно. Господин Гинчев, вашите очаквания за матча между Левски и Слован? Моите очаквания ще стане един спорен двубой. Мисля, че Левски трябва да победи и ще победи. Моят резултат е 2-0 за Левски и класиране за другата фаза. Видяхте ли се с бившите си съотборници преди матча? Не съм успял, защото нощ се прибрах, не съм виждал никой. А какво бихте им пожелали? Пълен успех и живи и здрави. Професор Шолев, какво очаквате от започващия след малко матч между Слован и Левски? Само победа. Някакъв резултат? Мъчно ми е да кажа конкретен резултат, защото не знам отбора на Слован как играе, в каква форма се намира. Но смятам, че това е отбора, това е матча на годината. Левски ако бие днес, ако стри, Слован ще тръгне много добре във вътрешното първенство. Господин Лавчис, 15 минути преди началото на матча Левски-Слован, вашите очаквания? Пълни трибуни, един хубав матч и една хубава победа за Левски. Бихте ли разкрили нещо от кухнята при евентуален успех на Левски? Говорено ли е за някаква конкретна премия? Не, тя във вътрешния правилник има конкретната премия, тя е доста добра като сума, но пак се връщам на този момент, че в един такъв форум, какъвто с европейския турнир, просто парите нямат такова значение за футболистите. Смятате ли, че това е най-подходящия момент за Левски за един, както вие сам казахте, реванш от няколкото поредни на успех? Имаме ли сили за това? Трудно да се каже. Знаете, че имахме един много силен отбор 1994 година, който не успя да го направи този пробив. Лично аз се надявам, че тези момчета, които са сега като селекция, може би за бъдат сценарий много силна, бързо се сработиха. Надявам се, че ще се раздадат на терена с желание и ще постигнат успеха, който искаме много. Доколко е вярно това, че ако Левски продължи в следващия кръг на турнира, ще имате силен генерален спонсор, което пък от своя страна ще позволи на Левски да запази този състав и за следващия сезон, без да продава нито един футболист? Явно, че четете един вестник, който така запеленко се нарича Стършел, футболният Стършел. Сигурно договорът с Вест някога ще свърши с нашия спонсор в момента и сигурно Левски ще има и друг спонсор след това, но за момента нашите взаимоотношения са съвсем нормални и просто не виждам за какъв друг спонсор се говори. По малко необичайен начин задаваме въпросите. Съжалявам, че сме така далече. Какво очаквате от мача между Левски и Слован? Смятам, че Левски трябва да компенсира отпадането на останалите отбори и тъй като няма на кого да разчитаме, пак ще разчитаме на сините. Не е лек противника, просто става дума за малко повече мобилизация, сините умеят да го правят. Сте известен като привърженик на Левски. До каква степен сте способен да афиширате тези си пристрастия пред толкова много хора? От дете съм си левскарче и мисля, че докато съм жив, това ще е истина. Какви чувства очаквате матча между Левски и Слован? Знаем за вашите пристрастия и към един и към другия. Разчувствам се много.
и щастлив съм също много. Искам да видя един коректен, добър футбол между тия двата отбори. Видях, че с много хора тук се познавате и се зарадвахте на тяхното присъствие. Какви спомени предизвика това у вас? Много големи спомени, които ще ми останат до край на живота и с които ще живея. Понеже съм давал душа и сърце на игрището. За Левски, с който съм бил 2 пъти шампион на България, и с Слован 3 пъти, 49, 50, 51 година. Чухте какви бяха очакванията на хората, видяхте и развълнувания доктор Божин Ласков, за който връщането в България наистина представляваше едно особено емоционално изживяване. Матчът започна с обичайния натиск на сините, които излязаха с определено нападателен състав. Единствената изненада, която всъщност може би и не беше толкова изненада, след като Стефан Грозданов реши 2 дни преди това още да обяви, че Вачев ще бъде заместника на контузения Иван Василев, имаше сериозни притеснения у привържениците на синия отбор, защото Вачев беше абсолютен дебютант. До този момент нито един път той не бе излизал с синия екип. Още повече пък, когато става дума за европейски турнир, нещата стават много по-сериозни. Притеснението в отбраната на Левски си пролича в първите няколко минути. След това обаче сините напипаха верния ритъм. Още по-неудобно от гледна точка на тази смяна беше и припомнянето на историята с Иван Тодоров. Ако си спомняте, уважаеми зрители, имаше такъв футболист в редиците на Левски преди години. 1991 година Левски и Ференцварош. Мисля, че повечето от вас добре си спомнят този матч и лошата игра на Тодоров, който беше поставен от тогавашния наставник господин Методиев да изпълнява една нехарактерна за него функция и младият футболист се поддаде. Това беше първата опасност пред вратата на гостите. Страхотно изпълнение на Сашо Александров и късмет за вратаря на Слован. Сашо, коментирай случая. Коментара в момента сега е излишен, но ако бех карал този гол, мисля, че по съвсем друг начин ще да се развие този двубой. Решението да изпълниш точно зад едновеца? Така топката ми падна и така и можех и по-добре да поема топката. Специалист си на такъв удар? Не, то специалисти няма такива удари, така че. Както виждаме от картината, именно Сашо беше човек, който се надгърби с организаторската функция. Изобщо едно великолепно първо полувреме. Левски показа, че може да играе европейски футбол през първите 45 минути. В основата на това бяха Сашо Александров, Владко Иванов и Георги Иванов, който вкарва ето това попадение в 18-та минута. И естествено от тук нататък очакванията на всички тези близо 30 000 зрители на стадион Васил Левски, а и на милионите пред телевизионния екран бяха, че сините ще се вдигнат на още по-тотален щурм и след това резултатът няма да закъснее. Сега се спрем още по-подробно надолу. Подаваш към Йовов или към Данчо Маринов, да. Към задна града, да. Задна града и ето виждате, вратаря отново избива топката, както и в първия случай. И след това Георги Иванов е вкарал. И до щастие наистина умение на Гошо да бъде там, където трябва в този матч. Понеже стана дума за Йовов, това изглежда беше неправилният ход, може би, на Стефан Грозданов в стартовия състав, защото Йовов показа, че все още не е достатъчно силен психически, а и физически да се бори с такива защитници, каквито имаше отбора на Слован. Слован е типичен представител на силовия футбол, големи, здрави момчета, които не притежават кой знае каква техника, но за сметка на това физически са подготвени да издържат не един, а 2 последователни матча, като този с нашия Левски. Продължиха атаките, ето още едно центриране, този път отляво, за съжаление на публиката. Георги Иванов не успя да засече топката.
Центрирането беше на Йолов. Аз без да се влизам в конфликт с твоята оценка, трябва да кажа, че вчера старшият треньора на младежите Петю Захтински каза, че играещите в Левски национали се представили добре. Според него и критиките към Христо Йолов са малко пресилени. Така че очевидно и неговата игра трябва да бъде разгледана с така по-особен ъгъл. Ние ще чуем, разбира се, и мнението на самия Стефан Грозданов. Имаше точно такъв въпрос по време на пресконференцията. Дали Йовов или Борисов е трябвало да започнат матча. За това след малко. Поредно нарушение срещу Николай Тодоров. Кайзера също се опита да бъде обединяваща фигура през първите 45 минути, които на практика бяха изцяло на страната на Левски, независимо от няколкото контратаки, които отборът на Слован се опита да организира. Но в крайна сметка можем само да съжаляваме за това, че резултатът през първото по време остана толкова минимален в полза на нашия отбор, само 1-0. Имаше още шансове. На почивката видяхме също по трибуните още някои интересни личности. Сега ще чуете две мнения. Броени минути след края на първото полувреме, до мен са Любе Спасов и Валентин Михов. Нека да чуем тяхното мнение. Господин Спасов, вашия коментар за първите 45 минути. Ами бих казал, като начало много добре, имайки предвид голямото напрежение, което се чувства сред играчите, защото знаете през последните години българските клубове как се представят и отговорността, която тегне над всички футболисти, а не само над тях, а може би и над нас. Какво трябва да направи още отбора на Левски за по-категорична победа? Ами много внимателно да играе, защото 1-0 е един много добър резултат според мен. Трябва преди всичко да внимава да не влизайте в студиото повече. Бъде допуснато да се отбележи гол от гостуващия отбор. Мисля, че е добър мач прави Левски. Минимум още един гол очаквам. А какво трябва да направят сините за това? Това знае Грозданов. Мисля, че това, което показвате е нормално за менталитета на Левски. Резултатът е нормален и добър за първото време, но за крайен резултат мисля, че още един гол поне. Благодаря. Това бяха мненията на почивката. Второто по време започна отново обнадеждаващо за сините. Сега ще видите, може би, най-големия пропуск в целия матч изобщо, когато Христо Йовов бе на 1 метър от вратата и не успя да отбележи гол. Това изглежда беше и преломния момент, защото Стефан Грозданов изчерпи търпението си към него. Пусна Борисов, той също имаше възможност малко след това да вкара гол за Левски и да направи резултата 2-0, при което положение вече нещата щяха да се развият по съвсем друг начин, по всяка вероятност. Рефера на срещата Хуан Рока от Испания, за който ще чуете след малко някои подробности, излезе на сцената именно през вторите 45 минути. Ето това е положението на Йовов. Докато през първото полувреме испанецът свиреше относително добре, позволявайки малко по-твърда игра, през второто полувреме определено ощети българите с някои отсъждания. Ще имате възможност да ги видите на картина. Сашо, и тук паса е твой. Дали сте говорили с Йолов за това, очакваше ли топката или не, изненада ли го, той закъсня малко? Не сме разговаряли, но топката мисля, че не беше наша, но късмета явно ни изневери в този матч. Защото имахме така положение за гол. С каква нагласа се появихте на терена за второто по време? С нагласата и за първото, както го почнахме, но явно нещо. След гола психически така попарене и психически отпаднахме и физически, знаете, като психически отпаднете и физически веднага. Мисля, нещо се обърка в играта ми. Много важен въпрос това наистина, доколко отбора не е издържал физически. Аз не мисля, че както всеки каза, че физически не сме издържали. Може би след гола вече психически отпадна. Така. Как се отразяваше върху, ако ще си самочувствието и начина на игра, грубия подход на противника? Явно това е играта на отбора на Слован. Ние трябваше да очакваме такава игра. И очаквахме такава игра, но те прекалиха малко. Безспорно изгубихте битката в средата на терена през втората част? Може би е така. Но изводи си правим. Има кой да прави изводи.
те може би вече си ги направили изводите треньорите. За тебе това беше дебют в европейските клубни турнири, иначе имаш международен опит в младежките отбори, младежките национални отбори. Ще видим и доста случайни голи иначе на нашите съперници. Какво си помисли тогава? След гола? Да. И как да ви кажа? Като попаден останах аз, както и всичките съотборници след този гол. И мислех, че можем да отбележим гол, но явно силите не стигнах. И само един съдия, Диас Вега, от действащите в момента е с по-голям опит, 11 години. Това, което е характерно за испанските съдии, в тази страна често се публикуват статистики за това колко победи имат домакините и гостите в свирените от тях мачове, колко дуспи са свирили за едните и за другите. И по този показател Хуан Ансуатегui Рока е един от тези, с които гостите имат почти еднакъв точков актив с домакините, което случайно или не е доста показателно за неговия стил на игра. Разбира се, всеки матч е отделен за себе си, но Ансуатегui, както и в някои водещи съдии в Испания, много се пазят да не ги обвинят в домакински съдии, още повече на международните терени, демонстрирайки една преднамерена смелост в кавички при отсъжданията. Като че ли неговия принцип, както бе и на матча с Слован, е при сложна ситуация не свири за домакините или го прави за гостите и така ще кажа, че си добър съдия. Разбира се, това е малко преувеличено, но все пак дава една представа за характера на испанските съдии, много горди по натура. Конкретно за матча Левски и Слован в среда видях Хуан Ансуатегui на пръв поглед малко безличен, не беше достатъчно концентриран, може би, не тичаше кой знае колко. В заплетените положения, той просто нямаше много заплетени положения в двете наказателни полета или при заседите, което е най-трудно за съдиите. Но в един матч, в който един отбор само пречеше на другия да играе, а Левски се опитваше да твори и да организира атаки, Ансуатегui се ръководеше от принципа, ако топката е между двама играчи на игрално разстояние, няма нарушение, а всяко нарушение отзад се санкционира. И все пак в доста случаи при спорни положения, като че ли обръщаше гръб на домакините. Именно в тази ситуация, която в момента наблюдаваме, той не осъди едно явно препречване, в резултат на което се получи тези неприятни сцени, които гледаме. Общо взето видях Ансуатегui малко високомерен, понякога с резки осъдителни жестове към сините, да се изправят и да не симулират. Някъде беше прав, но в повечето от случаи не. Той не търсеше диалога в този матч, както би трябвало да го прави един разумен съдия, а бе диктатор в тази среща. Не прави впечатление, особено когато футболистите на Левски си признаваха някои нарушения, не отиваше да ги поздрави, а използваше всяка възможност да им се скара. По принцип, Ансуатегui Рока е от добрите съдии, както казах, с 10 годишен стаж в Испанската лига, но в тази среща не го видях на едно добро равнище. Той е един той е лекар по професия, но испанските съдии са полупрофесионалисти, получават около $25 000, една твърда годишна сума за това, че свират в първа лига, плюс около $1000 на матч. Спокойно могат да живеят от съдийските хонорари, но тъй като има добри професии, това е един съдийски документ, един сериозен плюс към техните професионални заплати. Андро, благодаря ти. Моля и аз благодаря. Наистина беше хубаво, че чухме всичко това от тебе. Андрей Демиров за съдията Рока. Много се коментира неговото съдийство. Следват интервюста вече след матча, нали така, Вито? Точно така. 90 минути. Мисля, че не. Какво ще направим в следващия матч? Постарам да бия. Си. Сашо, две думи за трето по време. Какво не стигна на Левски, за да спечели този матч? Шанс. Играха доста грубичко, като че ли противници. Както видяхте, и удар без топка. Това какво е? Това беше много тежко, след това като че ли това ти извади от равновесие до известна степен. Ти малко уморът и това нещо, но голямо заслуга има и арбитъра на срещата. Той свиреше определено срещу Левски, така ли? Не мисля, че 80/20 за Слован. Какво трябва да направи Левски за следващия матч? Много труд.
Къде изпусна Левски матч? Левски изпусна първото полувреме и началото на второто, може би положението на Христоил, което мисля, че до голяма степен щеше така да се реши матча, да го спечелим. Като че ли физическите сили не стигат на отбора, верно ли? Аз не мога да кажа точно физически, по-точно изравнителен гол, така психически подействие на целия отбор, което се отрази на физиката. Всичко тръгна с това, че съдията не свири фал срещу нас и ми показа жълт картон, което мисля, че трябваше да бъде обратно. Това се е негово решение и там станаха неразбори, които след това вече не можах аз да видя, защото бях ударен от противника. Страничният съдия се направи, че не вижда тази ситуация и въобще не взема отношение. И така се мина всичко. Това е момента, в който се опитваме да говорим с въпросния съдия господин Рока, но той отказва, казва, че не може да говори с медиите. Какво е състоянието на Йордан Маринов? Контузен в глезена. Тежка ли? И в бедрото. Утре ще се преценяват на другия. А за Георги Иванов? Идва след мен. Си. Георги, 2 думи само за трето по време. Тежка ли е контузията? Не, маркада само за една седмица се оправи. Защо Левски не успя да спечели този матч? Може би шанс нямаше. Мисля, че следващия матч по-добре ще. Какво трябва да направи отбора за тези предстоящи 2 седмици, за да може да стигне до успеха в Братислава? Не знам, господин Грозданов трябва тази седмица да изпробва тактиката, която ще играем. Мисля, че там ще е по-лесно, ще ги фанем на контратака. Тук бяха се затворили, по-трудно не беше. Играха ли грубо защитниците на Славон? Доста грубо. Съдята не предприе нужните мерки. Мисля, че съдята свери много слабо този мач. На няколко пъти припламваха искри по терена. Благодарение на слабото съдейство ли беше това или просто нервите на футболистите не издържаха? Мисля, че по слабото съдейство нервите на футболистите си вървеше много добре. Нямаше такива грубости първото по време. Второто по време съдята изпусна матч с обратните си решения.